Спомени от книга "Разчупете навика да бъдете себе си" на Джо Диспенза. 20 и няколко годишната ми дъщеря учи изкуства в колеж. През пролетта я попитах какво иска да прояви през предстоящата лятна ваканция. Списъкът се оказа дълъг. Вместо типичните неща за студентите, прибиращи се у дома, тя искаше да работи в Италия, да учи и да преживее нови неща, да посети поне 6 италиански града и да прекара една седмица в Флоренция, където имаше приятели. Искаше да работи през първите 6 седмици от лятото срещу приличен доход, а после да прекара остатъка от ваканцията у дома. Похвалих я за ясната визия и напомних, че универсалният разум ще дирижира проявлението на мечтаното лято. Тя щеше да се погрижи за какво, а по-висшето съзнание за как. Тъй като дъщеря ми има опит в изкуството да мисли и чувства преди действителното преживяване, аз само и напомних не само всеки ден да поддържа намерението какво ще й донесе лятото, какви хора ще срещне, какви събития ще се случат, какви места ще посети, но и да чувства какво би било да преживее. Помолих я да създава визията в ума си, докато не стане толкова ясна и истинска, че мисълта, която мисли, да се превърне в преживяване и мозъчните й синапсиси да започнат да приемат информацията като реалност. Ако все още беше млада жена в общежитие, която мечтае да замине за Италия, значи беше същия човек, изживяващ същата реалност. Затова още през март тя трябваше да започне да бъде младата жена, прекарала половината лято в Италия. Няма проблем, отвърна дъщеря ми. Беше преживяла подобни неща и преди, когато искаше да участва в музикален клип, както и когато искаше поне веднъж да пазарува без ограничения. И двете неща се случиха съвършенно елегантно. Тогава й напомних: не можеш да станеш от мисленото създаване на това преживяване като същия човек, който е седнал. Трябва да станеш от мястото си така, сякаш си имала най-удивителното лято в живота си. Схванах, отговори тя. Разбра съвета ми, че всеки ден трябва да се променя към ново състояние сън. И след всяко ментално творение трябваше да продължи деня си в приповдигнато настроение на благодарност, породено от осъществяването на желаното преживяване. Няколко седмици по-късно тя ми се обади. Татко, университетът предлага летен курс по история на изкуството в Италия. Мога да използвам намаление от $7000 на $4000. Можеш ли да ми помогнеш? Не, че не подкрепям децата си, но не ми прозвуча като първоначалната й цел. Тя се опитваше да контролира резултата, вместо да позволи на квантовото поле да организира събитията. Посъветвах я истински да се вживее в пътуването си до Италия и да мисли, чувства, говори и сънува на италиански, докато се изгуби в преживяването. Обади ми се отново няколко седмици по-късно. Като този път вълнението й беше осезаемо. Била в библиотеката и си приказвала с преподавателя по история. И се оказало, че и двамата говорят италиански. В този момент преподавателят каза: тъкмо се сетих, един от колегите ми търси учител по италиански начално ниво за американски студенти,
които ще учат в Италия това лято. Разбира се, дъщеря ми беше наета. Не само щяха да й платят, за да преподава, с покрити всички разходи, но щеше и да прекара 6 седмици в 6 различни града, включително Флоренция, и щеше да може да се прибере от дома за втората половина от лятото. Това прояви мечтаната работа и всички останали аспекти от първоначалната й визия. Това не беше случай, в който млада жена преследва целта си с традиционната решителност да намери програма, да търси в интернет, да преследва преподавателите си и така нататък. Вместо да следва причината и следствието, дъщеря ми се промени до степен, в която тя причиняваше следствието. Живееше според квантовия закон.